Кабинет-Насковец, так говоря, дистрикт Левчик 82, уважаемые дистриктные клубные офицеры, скъпи приятели от Интеракт. Лично за мен е страхотно удоволствие да видя тази пълна зала, пълна с вашите усмивки, с вашата енергия, с вашата радост, която вероятно по-нататък ще се поделите чудесно от миналата година. Аз няма да пожелая нищо по-различно съвсем и нас, освен това, че съм убеден, че Ротаракт ще има още по-големи успехи, тъй като съвсем скоро в редиците на българските Ротаракт клубове ще се влеете вие, сегашните интерактори, с вашата енергия, с вашите идеи, с вашата подготвеност и прегръщайки се заедно и с спонсорите ви от Ротари клубовете, които са вашите ротариански майки и бащи, ще постигнете много. Успешна конференция, красиви мигове на плажа, в водата и извън нея и една незабравима вечер в Варненска да имате всички вие. Благодаря.